проверки. Ние без това правим всеки месец проверки. Направихме справка с фирмите, които предлагат професионални детегледачки. Смятам, че не може при такива условия да се гледат деца. Значи на тях може да им е весело и забавно, че няма спът и ще щуреят и никой не ги кара да обуват пантофи или да правят някакви неща. Е така, но пък това разваля възпитанието им, разваля режима им, рискува да се разболеят. Длъжен си по някакъв начин пред самите родители да направиш така, че те са спокойни с това, те се гледат както трябва. Брой хранения на ден, време за игра и сън, както и различни образователни дейности са само част от задължителните изисквания при гледане на дете. А гледането на домашни любимци заедно с 5-6 деца е немислимо. Доста рисковано. Не съм против животните. Не смятам, че едно животно би било голям проблем за едно дете вкъщи. Нали? Това вече след като ти си решил, че можеш да поемаш този риск или че искаш детето и да расте с домашен любимец. Ама когато децата са вече повече от 1, 2, 3, нали, може някой да развие алергия, може да стане голям проблем. Грижата за повече от 2 деца на едно място също е физически невъзможно за сама детегледачка, според Борислав Огнянов. А гледането на 5-6 е нарушение по договора на тази детегледачка. Предстои Националната агенция за приходите да провери какви доходи е получавала тази жена. Този пример за отглеждане на деца в